Здравейте, аз съм Филип Фролошки от Средно училище за хуманитарни науки и изкуство Константин Преславски и днес ще ви покажа как се прави компост. Естествено, нека първо ви запозная със значението на това понятие. Компост най-общо представлява органична тор, която вие сами може да се направите чрез разграждането на различните хранителни остатъци от растителен произход, покосена трева, сухи листа, неизползваема хартия, дървесни съчки и други. Като крайен продукт получавате почва, която е много богата на хумус и може да добавите към растенията си в домакинството, за да са много по-плодородни. Първата стъпка за правенето на компост е естествено да имате компостер. В нашия случай този е купен и готов, но абсолютно нищо не ви пречи, ако имате желание да си го закупите сами, защото устройството му е изключително просто. Представлява 4 стени с кухини, откъдето може да влиза въздух, един капак, който се затваря плътно и дъно, което може да е или кухо, или отделено с мрежа от земята. За да имате един нормално и добре функциониращ компостер, трябва да осигурите добри условия за живот вътре в него, тъй като целият процес на компостиране се дължи на милиони микро и не чак толкова микроорганизми. Съответно, за да могат те да си вършат работата вътре, трябва да им осигурите добри условия, което изисква добро съотношение между азот и въглерод, достатъчно кислород и нужната влага. Всичката органична материя на света съдържа въглерод и различно количество азот. Организмите, които компостират, се нуждаят от доброто им съотношение, защото чрез азота те са способни да разградят материалите, които са много богати на въглерод. Ако в компостера има прекалено много въглерод и малко азот, то ние лишаваме микроорганизмите от единственият им инструмент да разградят въглерода. Ако пък има прекалено много азот и малко въглерод, тогава пък излишният азот взаимодейства с водород и се образува амоняк, който освен че е парников газ, а и мирише много неприятно. А как да контролирате съотношението между въглерод и азот? Ами много е просто. Това цялото съотношение зависи от продуктите, които разграждате. Продукти, които са богати на въглерод, са сухи листа, картон, хартия, черупки от яйца. Това са главните. Може да използвате дървесни стърготини или съчки от тях. Също така, продукти, които са богати на въглерод, са известни като кафеви материали. Доколкото тези, които са богати на азот, са известни като зелени материали и те са обелки от плодове и зеленчуци, окосена трева, зелени листа, дървета или различни растения, а също може да използвате и оттайките от кафета. Сега ще ви покажа как горе-долу може да направите равни пластове, за да може съотношението между азот и въглерод да е равно. Първо да кажем, че ще сложим малко обелки от плодове и зеленчуци. Ще ги дослоим леко и накрая ще добавим малко нарязана хартия, която е отличен източник на въглерод, а пък обелките, които добавихме по-рано, на азот. Продуктите, които не е препоръчително да слагате в компостера, са месо, млечни продукти и хляб. Това е така, защото освен че могат да доведат до неприятна миризма, но и могат да привлекат по-едри животни. Компостерът също така периодично трябва да се разбърка, за да могат да се разместят материалите и да се отдели на събралото си количество топлина и газове. Аз обикновено го разбърквам горе-долу един път седмично, като добавям и допълнително материали, за да мога да контролирам съотношението на въглерод и азот. След като сте разбъркали компостера, е добре да добавите малко вода, за да се увлажни компостера, но е важно да не прекалявате. Едно от основните притеснения, свързани с компостерите, е, че те имат неприятна миризма. Всъщност те нямат, ако се поддържат и пълнят правилно. А ако следвате стъпките, които ви показах по-рано, ви гарантирам, че няма да имате проблем с миризмата. Няма никакъв проблем да добавите допълнително продукти в компостера, стига и да поддържате доброто съотношение между зелени и кафеви продукти. Съвет, който мога да ви дам, е да поставите малко кошче в кухнята ви, където може да събирате различните продукти, които са подходящи за компост, също и салфетките, които сте използвали след хранене.
тези ресурси са идеални да се компостират и като крайен продукт ще получите плодородна почва. Живеем във време, в което трябва да мислим максимално как да преизползваме нашите ресурси. Един компостер е една добра насока към по-екологично бъдеще. Благодаря за вниманието.